В студиото влиза и Даниел Митов, който е точно представител на ГЕРБ СДС и беше кандидатура и по всяка вероятност ще бъде кандидатурата във втория мандат, когато той бъде връчен. Добро утро, казвам на Даниел Митов. Добро утро, здравейте. До момента ГЕРБ не присъстваше на инициираните от президента консултации. Вчера ваш колега Радомир Чулаков, депутат от ГЕРБ, заяви, че ще бъдете там. Какво се промени, господин Митов? Нищо не се е променило, кой знае колко. А, ние при всички положения трябва да намерим начин а, да, да излезем от този възел, който завърза самият президент. А, тежко раздели нацията, тежко раздели политическите партии, създаде междуличностни и междуинституционални конфликти, по време на кампанията си позволи да заема страна, въпреки че Конституцията му определя съвсем друга роля. А и а, сега виждаме резултата от това. Не може да се състави кабинет. Не може да се, а, да, да се разговаря нормално. И в момента парламента отново влиза в. А в модус на направене на кампания, на предизборна кампания. Защото, като че ли всички си дават сметка от другите партии, че няма да има кабинет и пак се отида на нови избори. И сега започват кампания, като ползват парламентарната трибуна за това. Казахте, президента разделил нацията и политическите партии. Можеха ли обаче и те да се консолидират, да се объединят? Можеха ли да направят нещо по-добро в моментите, когато Топката беше в тях. Със сигурност са могли. Аз не мога да разбера защо има такъв народ и останалите партии, с които преговаряха, не успяха да съставят кабинет. Подходи се несериозно, подходи се извън принципите на парламентарната многопартийна демокрация. А, с многостранни искания, при положение, че а, едната от партиите им, има такъв народ, няма необходимата тежест, за да налага условията, които искаше да наложи. А, така че трябваше да подходят по друг начин, трябваше да, да, да имат съвсем друг начин на, на, на поведение и трябваше да се разберат в крайна сметка, не да си разменят обиди в парламента. Готови ли сте за проусмислене и... Какво ще бъде отиграването още на втория мандат? Това, което заяви Бойко Борисов ли ще, ще направите? Не сме си променяли решението. Вземате мандата, като преди това ще има представяне публично на евентуален кабинет? Да, просто ще кажем кои са потенциалните министри в един, един наш евентуален кабинет, каква е неговата структура и ще върнем мандата. Как, как ще го направите? Как, направи, как ще изглежда визуално, дори ако щете, защото вече видяхме един опит, примерно на има такъв народ, които графично се бяха подготвили. Като дойде момента, ще се подготви министър. Няма смисъл да го Назрял ли е? Готови ли сте персонално виждате, с лицата? Виждате, че президента. Ние сме готови с, с лицата. Въпросът е, че виждате, че президента бави втория мандат, което е също отново нарушение на Конституцията, тъй като а, липсата на срок в Конституцията не означава, че той може да бави до безкрай. Напротив, когато няма срок записан, тълкованието юридическото е веднага или във възможно най-разумни кратки срокове. А сега в момента виждаме президента, който поставя условия, поставя под условия изпълнението на собственици конституционни задължения. А, дайте ми пари или няма да дам втория мандат, който е безобразие. А използването на времето за консултации според вас необходимо ли е? Защото виждаме, че президента и това прави паралелно. А, аз не знам какъв смисъл дори на тези консултации. Но Пар, партиите, ще писа, в парламента, партиите в парламента вече е, са наясно е, с кого са разговаряли, с кого са преговаряли, какви са възможностите, е, започната е някаква работа. В момента трябва да се действа бързо, защото ако не се успее с, с, с третия мандат, това означава, че отиваме на нови избори, а на хората им омръзна. Значи в крайна сметка е, тези, които искаха да поемат отговорност, трябваше да я поемат, иначе се превръщат в, в, в безполезни партии. От партията на Слави Трифонов първи изнесоха информацията, че Кирил Петков най-вероятно е с двойно гражданство. Вие пък сезирахте Конституционния съд във вчерашния ден по темата с указа на президента. Защо тръгнахте по стъпките на има такъв народ? Ние сме тръгнали по стъпките на Конституцията. Конституцията, ясно излизаме от а, образа на, на Кирил Петков, няма никакво значение как се казва въпросния министр. А, Конституцията ясно и императивно казва, за народен представител може да бъде избран и за министр може да бъде назначен човек, който има само българско гражданство. Оказва се, че господин Петков все още, най-вероятно е все още канадски гражданин или най-малкото е бил канадски гражданин към момента на неговото назначение за министр, което е противоконститу... противоконституционно. Тоест, той е назначен в нарушение на нормите на Конституцията и фактически неговият избор е противоконституционен. Тоест неговото назначение е противоконституционно. Оттам, разбира се, следва нататък, следват последствия за актовете, които е подписвал. Това със сигурност ще бъде обектно обсъждане на компетентни български съдилища, включително и на върховния административен съд. Но възникват и по-големи въпроси. Бащите на Конституцията напразно са заложили в Конституцията идеята, че не може да имаш двойно гражданство. Защото а, това е и двойна лоялност. А, сега, Кирил Петков на кого е лоялен? На, на британската кралица или на българската държава? А, има, и, и когато той казва, че е подал молба за да бъде освободен от гражданство, това все още не, а, не го е освободило от гражданство. Освобождането от гражданство настъпва тогава, когато държавата, чието гражданин си, втори, а, те освободи с официален акт. Тогава завършва, защото не може просто с една молба нито да, да се освободиш от гражданство, нито да придобиеш гражданство. Вече зрителите а, го разбраха това е от експерти и той може. А, искам да добави нещо друго. Значи, а, той може да не е плащал данъци. Може да има все още данъци за плащане. Кранската държава не иска да го освободи. Може да е съден за нещо. А, така че той вчера задава въпроса, а, а какво ще стане, ако една държава реши изобщо да не освободи а, човек от гражданство. Ами, няма да можеш да бъдеш български министр или български народен представител. Имаше ли място вчера служебният министр на консултативния съвет по национална сигурност? И вие какви действия предприехте във вчерашния ден? Гласувахте ли за това той да не присъства на... Тази? Ние поискахме неговото предсрочно освобождаване веднага, защото всяка минута, в която стои, нарушава Конституцията. Аз питам къде са спали службите, за да не установят, че той има двойно гражданство или поне е бил двоен гражданин към момента на негото назначаване. За това ли трябваше да бъдат сменени шефовете на ДАНС и на, на разузнаването, за да прикриват подобни неща? За това ли се бързаше с, с тая смяна? А ние вчера, а, гласувахме, т.е. доколкото разбрах, госпожа Атанасова е гласувала а, господин Петков да напусне, както и мнозинството от парламентарно представените партии. Знаете ли какво се случи вчера на консултативния съвет? Не, а, от публикации в медиите разбираме, че а, представете ситуация, в която този служебен кабинет беше редовен. Остановява се, че един от министрите има двойно гражданство и е, е назначен а, в нарушение на конституционните норми. А, една от партиите в парламента внася вод на недоверие в парламента, именно защото един от министрите е незаконно назначен. Вчера се показа, че мнозинството от партиите гласуваха вод на недоверие на служебния кабинет. Всъщност, вчера беше гласуван вод на недоверие на служебния кабинет по, по две точки. Едната заради Кирил Петков, а другата заради а, актуализацията на бюджета, за която президента така натиска. Очаквате ли реакция на президента? И каква беше вчера неговата реакция, с оглед на това, че партиите са искали той да напусне консултативния съвет? Пр президента си е наложил човека. Той, той действа така, авторитарно и, с, и, и силово. Защото в крайна сметка волята на парламентарно представените партии е била той да напусне, а мнозинството е било съставено от хората, които той е назначил, другите министри. Но в крайна сметка е остана на заседанието, каза Йордан Цонев. Който беше... Е, той е на заседанието именно защото президента е осигурил мнозинството през останалите си назначения, през шефовете на служби и през останалите министри. И, и нека да кажем следното, няма такава процедура процедура по принцип в, в съвета. А, няма такава процедура по гласуване, но, но е много показателно и е хубаво, че се е случил. А, просто да се види как волята на парламентарно представените партии бива, бива сгъната, по потъпкана от назначение на президента в случай. Много накратко. Вашите последващи действия ще са само по линия на Кирил Петков или на указа, с който е назначена именно и към държавния глава. Ще насочите ли действията си атакуваме, Ние атакуваме да. указа, с който е назначено правителство и искаме установяване на частична противоконституционност на, на този акт, на този указ, поради проста причина, че има министър вътре, който, който е назначен в противоречие на Конституцията, противоречие на закона. Ако партиите, които толкова време говориха за върховенство на закона, наистина искат такова, трябва също да, да, подкрепят, да, да подкрепят подобно действие. Не защото е Кирил Петков или Петър Петров, а защото е нарушена Конституцията директно и, и, без, и абсолютно без. Без какъвто и да е оглед, безсрамно ме наруша. След малко повече от половин час започва едно извънредно заседание на Народното събрание с кадри, които шокираха цялото общество. Те са от миналото лято. Ние подозирахме, че има такова нещо, но те наистина са прекалено натуралистични и ни така вкарват в емоцията от изминалото лято. Вашата парламентарна група ли носи най-голяма отговорност за тези видеокадри и беше ли понесена? според вас, адекватно, поверигата отговорността? Когато говорим за съставомерни деяния, отговорността е лична. Няма парламентарни групи, които могат да носят отговорност за, за подобни действия. Ние осъдихме полицейското насилие. Кадрите са наистина ужасни и отвратителни. Осъдили сме полицейското насилие, но се противопоставихме и насилието срещу, на насилието срещу полицаи. То може ли а, да бъде както, по някакъв начин удостоверено а, и документирано по същия то, начин, то, по който... То е документирано. То е документирано. Има кадри, има кадри пълно. Аз знам, че не се показва. Те и... и тук не става въпрос за следното. Значи в момента, в който кажеш нещо такова, това като казах аз, се започва, аха, значи вие защитавате а, полицайите. Не, нито защитаваме полицейското насилие, нито защитаваме насилието срещу полицай. А ако трябва да си говорим за нормите, които, са, а, които а, по някакъв начин регулират как се протестира, как се охранява протест и така и там има проблемни моменти. Това трябва да се обсъжда в залата на парламента. Обаче твърденията, че някой нещо е крил. Ако някой нещо е крил, той е в НСО, което е на подчинение на президента. А, доколкото разбрах тая сутрин също има някаква корекция в позицията на, на хората, които се занимава на, на адвокат Хаджигенов. А, той си даде Това сметка, те, според да. мен, еми, Той си даде, според мен, сметка, че а, НСО, което е на директно подчинение на президента. А, всъщност кадрите са там. и В тях лежи отговорността, а, къде, къде са били до момента. Това е едно. Второ, тези кадри са ползвани за доказателство в съда. А, има наказани полицаи. Още по времето на, на министър Терзийски има наложени наказания на тези полицаи. Те са обжалвали в съда. Кадрите са ползвани като доказателство. Съда е потвърдил техните наказания. и Има заведени заведени дела срещу, срещу тях от прокуратура. Адекватни ли са според вас, господин Митов, тези наказания? Порицание в единия случай, в другия случай невъзможност за развитие, за кариерно развитие. Адекватно ли е това? Не съм, не съм полицай, не съм човек, който е запознат с вътрешните правила в, в кариерното развитие на, на, в, в МБР. Не мога да, да, да преценявам адекватни ли са или не. Това също е въпрос на дебат. А, а на мен не ми беше приятно но меко казано, не ми беше приятно да наблюдавам тези кадри. При всички положения трябва да обсъждаме и това какви, какви допълнителни мерки биха могли да бъдат предприемани в, в подобни случаи. Това е въпрос на дебат, но на не, не на исторично и, а, крещене и врясъци в парламента, на които ще станем при всички положения свидетели днес, защото тръгнаха да правят кампания отново. А, трябвали... Способни са да съставят кабинет и тръгнаха отново да ползват парламентарната трибуна като а, платформа за предизборна кампания. Трябва ли в този дебат да присъства и главния прокурор? Той беше извикан по искане на част от депутатите да представи доклад и въобще какво е свършил прокуратурата за този период и по този Има си, който. има си процедура, по която се вика главния прокурор. Мисля, че председателката на парламента, госпожа Мита, вчера изчерпа, изчерпа много обстоятелствено този въпрос. Няма смисъл аз да го коментирам. Господин Йордан Цонов каза, че те не са за нови избори, не искат такива. Как гледа Герб на едни евентуални нови избори, трети в рамките на тази година? Готови no. ли сте за такива? Ние сме готови за избори, безспорно. Въпросът е, че наистина трябва да, да партиите, които искаха да поемат отговорност и се биеха в гърдите непрекъснато, че ще го направят, трябва да са готови да, да, да поемат тая отговорност, а не в момента, в който, в който дойде а, отговорността до тях. Те, те да започват да се гърчат и да се гънат и да спорят за, за, за това точно кой министр или точно а, какво да трябва да се одобрява, да, да се ритат по кокълчета и да си обясняват. Ти го из... ти обещай му нещо, после го излъжи. Това го чухме от трибуната на Народното събрание. Или аз ще одобрявам всичко. А, сега, те, те трябва при всички положения да влязат в нормите на многопартийната парламентарна демокрация. Работи се така. Събират се. Uh, установяват политиките, по които, по които, имат съвпадение, решават uh, в какви срокове трябва да бъдат изпълнени тези политики, подписват ги, а uh, след което се обединяват и се съгласяват около uh, личностите, които ще ги изпълняват и съставят коалиция. Защото че, няма държава, парламентарна демокрация в Европа, която да не се управлява от коалиция. Това са нормални неща. Благодаря ви. Продължаваме с още политически коментари от студиото след кратко прекъсване. Останете с нас.